Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в следващият епизод на Happy Wheels. Преди да започна, искам да ви припомня за предстоящата фен среща на Менипакта, която ще се проведе в Интерекспо център от 10.00 започваме до 18.00. Освен това, билети вече може да закупите и онлайн, линк ще сложа за тях долу в описанието, а ако сте под 14 години, ваш настойник или придружител над 18 може да влезе безплатно. А сега, да започваме! Първото ниво, което ще играем, се казва Avoid Anaconda. Оле, майко, ето я! Оу! Смляме да му се не види, бе! Оп, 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 оп! Измъкнах се, детето, само умря, няма значение, мина го! Уу! Domino Tricks, част 2. Ей, това обожавам да го гледам. Бум! И пак се връщам от началото. Това е направено доста по-интересно от старите. Започваме от тук. И нека видим. Сега пък се връщаме отново. Това ще падне и ще блъсне топката. Уау! Удари туалетната, бута тази топка. Пада насам. Това какво ще активира? Ето това. Сега пък надолу, пак напред. Сега лека полека тези падат. Тази топка ще се плъзне на тук. Това предполагам е асансьор. Нека обаче видим. Така. Точно. И сега от тук. Охо! Ще има излитане на ракета. Така. Нека видим. Олеле! Къде отиде тя, бе? What? А, всъщност топката си продължава. Ракетата просто си излетя. Това няма ли да падам горе? Оу, Илюминати? Супер! Доста интересно е направено. Порталче. И то с анимация. Брей, брей. Постарали са се. Активираме стотинката и... Финишлайн! Pogo Fight MLG Edit. Това ще бъде интересно. Smoke Weed Everyday. Олеле, майко. Каква е тази... А това е куче. Доге. Здрасти, догенце, панда, аз съм Фейс. Здрасти, пандичке. Олеле! Това ми наду главата. Какво е това нещо? MLG Guy. Бай, бай. След MLG Guy-а имаме Фреди! Така. Соник! Само че Саник. Олеле! Олеле! Какви са тия неща, бе? Дигбът. То за първи път го чувам. Той е тролския фейс. Лана Смок? Не. Съжалявам, аз не пуша. Олеле, джентълмен, бай бай. Шрек! Здрасти, Шрек! И тук имаме Доналд Дък, на който му откъртих устата. Кой е той? Аха, Нъкълс! Здрасти, Нъкълс! А моето шарочето няма ли го, а? Кой е той? Тази жабка съм я виждал, но нямам идея как се казва. Там ми пише името и не мога да го произнеса посмъртно. Време е за lucky number, а именно късметлийското число. Ако се заклещите, винаги може да рестартирате. Намерете печелившото число. Ако изберете грешното число, тогава ти или твоя партньор ще умре. Избирайте мъдро. Ами аз бях трети номер в даскалото и искам да хвърля на 3. Олеле, хвърлих на 8. С богом, партньорче. 3! Ами, замина на 2 и не се получи. Оу! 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 Леле, точно на 3 оцелих, а къде го хвърлих чак? Въпреки, че не исках там, но няма значение, отида на 6 и партньорът ми умря. 7! Спечелих! И умрях. Бащините приключения. Част първа. Олеле! Това е Детрън! Боже, харпуни! Дръж се, сине! Ще те спася! Така, о, чакайте, тук трябва да съм много, много внимателен. Ох, щупи се. Така. О, не. Тук трябва да си пазя главата. Хоп. Дръж се, сине. Ще те прекарам жив. Обещавам ти. О, какво е това? Добре, почти те докарах жив. Сега е време да бъдем Тарзан. Ох, разминах се на косъм от остриетата. Сега надолу. Хайде, падай, бе, въже.
насам. Интересно как ще го довърша. Без ръце, чакай. Добре, то не се налага повече да ги използвам, така че успях да го завърша. Добре дошли на този Бен Хикс парк. Сега ще ви покажа малко тричета време за лупинг. Добре, това се получи, тук обаче нямам достатъчно засилка. Ето сега. Оле-ле, това от GTA ли са го взели? Айде, лупинг. Приземяваме се. Айде сега напред пък. Не мога да правя някакви трикчета с ръцете, така че само ще се въртя. Тук нещо отскочи. Тук няма засилка. Трябва ми още засилка, че с толкова само ще се прибия, но това е краят. Време е за Jet Wall. Такива не съм играл от доста време. Надявам се да се справя. Добре, загубих нещо там. Ръка. Две ръце. Оле-ле, върнаме чак на първо ниво. Няма що. Power 5, Power 7, после имаме Power 9. Уоу. Така, това се справих доста добре. Останах с един крак. Поздравления. Напред и финиш. Mini Games by Trans. Така, Pocket Mini Games. Първа част, Bottle Run. Нека го направим. Това е лесничко, после имаме някакви найфове, топки, чувствам се като в цирка. Оу, джъмп фол. Това може да не го направя. Хо, направих го от първия път цялото. И като за финал ще направим един син роуп свинг. Оле-ле, мале, къде скочих аз чак? Трябваше на това, другото няма значение. Оу, това е формата на сърчице, колко сладичко. О, сега тук трябва да се хвана. Така, и към финиша, базикам се, първо ще направя две набирания и тогава. И сега, финиш лайн! До тук ще приключвам с този епизод, надявам се да ви е харесал, ако е така може да харесате, да оставите по един коментар и да се абонирате за моя канал, за да ме сите всеки ден. Не забравяйте линк към всичките ми социални мрежи, може да намерите долу в описанието и бъде, че гляхте, бай-бай!